Здравейте, значи ние сме Радослав и Преслав. От Добрич. От Добрич сме, да, и сме, аз съм на 16 години. Аз съм на 15. И сега ще отговарям малко на въпросите. Аз лично, може би сериозно, от първи клас карам, обаче сериозно от 2-3 години някъде. Като малък излизах пред нас и се пусках по един много скейт баер. И от тогава имам любов към скейта, но сериозно от 2 години и половина. Какво? Ти с музика за какво се увличава, брат? Като цяло в мен промени всичко от държание към приятели с възприемане на всичко като цяло. Като цяло много неща наистина, обаче главно е, може би много повече приятели срещнах, отколкото имах преди и здравата. Аверти, брат, аверти. Мотивирам През ме мотивира, между другото, имах един момент, имах един период много такъв, много хард период, дет нямах дъска, нямах нищо, обаче той ме надъхваше да карам, излизах и се бутах човека, ама пак излизах да карам. Мотивират ме приятелите, прогреса, мотивирам положението на скейт сцената в България, тъй като той е някакво... Бах ти изказването мое! Ари, давай. И като цяло това, най-вече Радослав, защото той е супер прост. Айде яш куче! Брат. Моя най-якъв момент беше метнах един дабъл сет в Добрич. Супер много се надъхвахме да го мяташ, брат. Никой не го беше мятал от Добрич до сега и помня само как Дилов едно видео го метна на Оли и после го пробва на бексайд с чуп. Направо се размаза и от тогава много искаме и ние и най-накрая. Най-накрая го метнахме, двамата между. Какво ще кажеш само от случай? Мога да говоря, бе. Хардфлип. Хардфлип? И фронтсайд битспин. За мен може би бек тройка. Нищо, че не мога. Какво ще кажеш? Нито едното от двете, скейта като цяло е приятели и забава. Гаре, бро. Приятелството е всичко, което крепи скейта като цяло и... Кой ме направи тази вечер? Аз съм духовно почистен тази вечер. Какво очакват, брат? Скейт и пак скейт? И може би... Може би ще дропнем парт скоро от 2 години. От 2 години ще дропваме парт, обаче сме супер прости и да. Брат, ние си българи, трябва на български да говорим нещо. Стей фреш. Бъдете позитивни, всичко най-хубаво и весели празници. И очаквайте още от база World.